И тук да кажа нещо, което за процедурата малко се коментира, поне моето впечатление е такова, и в медиите. Всъщност, член 40 алинея 3 от договора за функциониране на Европейския съюз предвижда първо да се проведат консултации с Европейския парламент, след като има конвергентни доклади, които са оценени като положителни. Но всъщност във всеки един от тях има по 20 на негативни оценки. Тоест нещо като 3 минус му казваме в образованието. Това е 2, ама 3, защото 2,5. Да. Та, ето, на тези консултации в Европейския парламент, уверен съм, нашите европейски депутати Петър Волгин, Станислав Стоянов, Рада Лайкова, както и групата Европа на суверенните нации, на която Станислав Стоянов е заместник-председател и председател на партията, ще бъдат изключително критични за насилственото и незаконно от гледна точка на нашето законодателство, как да го нарека, натикване на България в нежелана валутна единица, в нежелан валутен съюз. И днеска има данни на Евробарометър, че 50% от българите не желаят. Тоест, това е лошо и за самото. Как не желаят? Не желаят България да става част от еврозоната.